Уважаеми съграждани петли, предизборната битка навлезе в финалната си права. Тази неделя първо ще се гласува, а после ще се псува, както обикновено. Социологическите агенции също са на финалната права на проучванията си. Както вече споменахме, тези агенции правят по 3 проучвания, които тиражират чрез медиите. Първото проучване, преди началото на предизборната кампания е: ако изборите бяха днес, в парламента влизат. Второто проучване е по време на предизборната кампания. То започва така: за кого ще гласувате на предстоящите избори? И третото проучване е в седмицата преди деня на вота, в което се казва: сигурните участници в парламента са. Дами и господа, това си е чиста проба насочване на вод. Жива манипулация. Та според последното раздаване в парламента ще ли да влезнат ГЕРБ, БСП и ДПС. Шансове да преминат 4% бариера били РБ, Патриотичен фронт, ББЦ и евентуално Атака и АБВ. Ако има бъдещо правителство, то ще бъде на ГЕРБ в коалиция с Реформатори, Патриотичен фронт, ако, разбира се, преминат 4% бариера. Подкрепено негласно от ДПС. Така че, когато гласувате за някои от тези формации, вие гласувате за ГЕРБ и ДПС. Само за протокола цитат на Бойко Борисов: ще изкарам ДПС от властта и ще вкарам Доган в затвора. За БСП ще си гласува твърдият електорат. Избора е ваш, дами и господа. В момента тече кампания срещу гласуването за тъй наречените малки партии, такава каквато определят и Глас народен. Въпрос: кога АБВ стана голяма партия? Самото присъствие на тази кампания означава страх от тези незначителни и малки партии. А това е добре. Нека засилим тези страхове и ги превърнем в реалност. Ще ви обясняват, че не трябва да се гласува за малки партии, защото, видиш ли, те нямат шанс. Що за кретения е това? От вас, избирателите, зависи дали една партия ще порасне или няма. И това няма нищо общо с шанс. Второ, гласувайки за малки партии, процентът на големите намалява, а това увеличава възможността за разбиране на статуквото. Големите започват да се коалират дори и с опонентите си, само и само да останат във властта, а това отвращава. Така че гласувайте за нас, малките, за да пораснем и да изринем тези, които ни направиха мизерници в собствената им страна.